3 знака, че кафето унищожава съня ти. Номер 1. Батерията ти с енергия е винаги ниска. Номер 2. Мислите ти препускат маратони всяка вечер. Номер 3. Стареенето на кожата ти се проявява прекалено бързо. Изпивах по 4 чаши кафе всеки ден, убеждавайки се, че притежавам тайната за повече енергия през деня, нямайки грам идея, че кафето ме лишава от пълноценния сън, от който толкова отчаяващо се нуждаех. Оказа се, че кофеина увеличава нивата на кортизол. За щастие намерих мъж пресо. Преди да се усети, успявах да спя по 8 часа всяка божа вечер. И решението не беше никак трудно. 99 стотинки за една чаша кафе. Промоционални пакети и стотици доволни клиенти. Замених всичкия кофеин, който приемах, с чист източник на енергия. Освен това, вкуса му не се различава изобщо от обикновеното кафе. Дори мога да ти кажа, че е и по-вкусно. Съзнанието ми не е било толкова бистро и спокойно от много време. Така че, ако вече си уморен, да се чувстваш уморен през цялото време, време е да направиш промяната още сега.